Стърчи ли ми някъде косата? Ще разбира като редактирам. И ще искам да си я оскубя. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще тестваме крем продукти. Не знам защо толкова много се вълнувам. Може би защото не помня последно за кога. Не помня последно кога съм правила такова видео. Това пак не ми се струва правилно, както го казах. Не помня кога за последно съм правила такова видео, пробвайки и тествайки някакви нови козметични продукти, и то по-специално декоративна козметика. Мисля, последно пробвахме някакви неща на The Body Shop като нов продукт. Май да. Но в днешното видео ще си говорим за продуктите на ето тази марка Weibo, която е полска марка, съществува от 89-та година. Не знам защо така ми се е набило, защото им е на логото. Има ги в България по сайтове, съм ги виждала през последната година, така се появиха мисля 2020-та, но сега вече официално могат да се намерят в сайта на Dodis, които са и официални вносители на много марки, като Catrice Essence, например. И знам, че съвместно с другерии ще ги пускат и вече ще може да ги намирате и в физически магазини, а не само онлайн. Тоест ще можете да отидете, да докоснете така продуктите, да ги слочнете и изобщо да видите за какво става въпрос. Аз съм взела доста продукти да пробвам. Като част от продуктите, които ще пробвам, се намират в ето тази кутия, която имам снимана. Ще ви покажа. Пълна е с много интересни неща и един от вас може да я спечели, ако ме последва в Instagram и коментира под последният ми видеопост, който мисля, че съм качила вчера или днес. Но какво има в кутията? В кутията имаме два ханлайтера. Днес не ми е ден. В кутията имаме два хайлайтера, Sunlight и Glow God. Имаме страхотна палитра с сенки за очи, Class Your Sassy. Имаме два различни модела изкуствени мигли, Glam for Your Life и Natural is the New Glam. Имаме три комплекта с червила, Flip That Lip, Setting Spray и също така основа за подсенки за очи. Защото тук имате много, много продукти. Най-вероятно се досещате, че аз вече съм с тях по лицето си и ги нося в момента, да. Не знам защо мозъкът ми не функционира днес правилно. Просто да ви кажа, че един от вас има шанс да спечели една такава кутия. И да, да, това е. Сега ви оставям с мен от преди половин час, за да създадем ето тази видео и да видим дали ми харесват продуктите или не. Каква прическа, каква фибичка, все едно сме втора група в детската градина. Тъмън да си сложи и другата. Просто се познавам и знам как ще си наклепам косата, ако не я вържа или не я махна от лицето си. Върху кожата на лицето си в момента имам три продукта. Имам крем за околочната зона, хидратиращ крем за лице и слънцезащита, като ще съм ги изобразила някъде на екрана и ще има линк към всеки в описанието на видеото. И започваме с първия продукт на Weibo, който е ето този фондютен. Имаше го в няколко цвята в сайта на Dodis и прецених, че може би в момента, тъй като имам малко тен, съм цвят 04. Не съм сигурна, сега ще разберем. Между другото, преди да започна да снимам, направих и сочове и снимки на всички продукти, които виждате и ще виждате по време на видеото. И вече имам някакви впечатления от продуктите, преди да съм ги тествала, като например консистенцията на фондютена е доста приятна, по-гъста от този на Catrice, той е по-воднис. Сравнявам с Catrice, тъй като знаете, че ми е любимец. О, добре, май съм оцелила цвета. Да. Да, да. Това е доста покривно. Чакайте, че малко се разсеях за цвета. Това е много покривно. Чудесно, видеото тъмън започна и вече имам технически проблеми. Знам докъде сте видяли, но без да искам съм си натиснала копчето тук на монитора пред мен и сме спрели да снимаме. Изумен съм от фондютена, не знам за вас, не знам дали виждате, но е супер покривен, много добре изглежда върху кожата, нацелила съм и цвета. И сега преминаваме към коректора, който е в доста голяма опаковка, това забелязах току-що. Forever Better Skin, отново се предлага в няколко цвята, като аз съм взела този, който е в 02. И нямам търпение да го използвам, за да направим нещо по въпроса с тези очи. Забелязах, че и неговата консистенция е така доста интересна. Не знам какво е това нанасяне. Не мога да ви кажа, всеки път си нанасим коректора различно и неправилно най-вероятно. Като че ли не е толкова покривен, колкото фондютена. Когато го слочвах, ми се струваше доста по-гъст и покривен. Той може да е гъст и да не е покривен, но си мислех, че ще е. Нанасяме и на други места, защото що пък не е. Току-що ми писа треньора на Ноа. Но е кучето ни между другото. Защото го взех в момента в парка. Малко да отида да се социализира с други кучета. Аз съм отвикнала да ползвам коректор. По принцип много
отдавна съм спряла да използвам в ежедневието си. Но добре, ми харесва ми, въпреки че, не знам, ето под очите аз дори нямам някакви изразени тъмни кръгове, но ми се струва, че имам нужда от още коректор. Или просто този е много лек. Но като цяло кожата ми изглежда доста добре за сега. Са, което си е така, си е така. Сърби ме ноша. Като истинска дама. Продължаваме натам с пудрата, която си признавам, че ми е доста интересна, тъй като е оризова пудра, която не мисля, че до сега съм ползвала. Пише, че е един от най-продаваните или не, the best product на 2018, значи от доста време на пазара. Доста, това е преди 3 години. Понякога съм много такава скарана с времето. Например, като някой ми каже 2010 година и ми се струва, че е било преди 2 години, а то всъщност преди 11. Изтупвам ето тук пудрата, тъй като е такава loose powder. Те нанесем. Особено в Т-зоната. Да, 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 това не е шика. Защото знам, че... Знам откъде ми дойде тази песен в главата, но преди много я пих. И не като малка, говоря ви, като 15 годишна. Много добре матира кожата. Сигурно виждате на камера, че доста добре матира местата, които бяха така по-блестящи. Сега се чуда, защо не съм я ползвала преди. Знаете ли какво забравих? Тоест, забравих да ви кажа, че не съм взела и супер много се ядосвам на себе си. Бронзант. Не съм взела бронзант. И ето трябваше да си взема мой бронзант да нанесем, но и това съм забравила. Много ме яд, че не взех бронзант, защото ето за сега много добре се правят продуктите. Аз винаги съм в търсене на хубави бронзанти. Това е един от продуктите, които просто не знам. Някакси завършват цялата ми визия и без които не мога. Бронзант, молив за вещи, спирала. Не, така като може да избрам, всички са ми любими. Но не се притеснявайте, вместо бронзант ще използваме пудра, която е в уникално състояние. Може би се питате защо? Защо Тонка е така? Защото Тонка реши да я снима, само че я изпусна. И в тази секунда, в която я изпусках, викам спокойно, бе. Нищо и няма. Нищо и няма ли? Най-вероятно ви показвам какво има. Използвах този трик с алкохол, смесих я и уш. Уш оправих положението. През цялото време казах пудра, нали? Руше. Да видим. Успях да го сложа на ръката си преди да го изпусна и цветът беше много приятен. И ще го използвам така малко като бронзант. Много добре, цветът е приятен. Много ме яд за бронзант. Често ви казвам, ще си поръчам от Додис или ще видя в кои другери ще ги пуснат. И ще отида да си взема и във влог канал ще пробвам бронзант. А добре, сладко. Приятно. Между другото, напоследък сега снимам едно видео, което още не е излязло, където тестваме едни други грим продукти. И не съм взела бронзанти там, нарочно. И ползвам всъщност червило, като кремообразен руш. И много ми харесва как седи. Това може би пък бронзанта не е задължителен. Аз просто го използвам и за да контурирам така лицето насякъде. Ама и този руш става. Приятно е, добре. Приятно е. Харесвам и доволна. Съжалявам, че те умъртвих. Но май ти вдъхнах втори живот. Така, продължаваме натам с хайлайтера, като имаме два различни хайлайтера. Единият е брокатен, който си признавам, че когато сложнах бях някаква... Не е толкова добре и по-добре съм виждала. Просто много е такъв... Виждате ли как го слагам на пръстите си и след малко го няма. Аз обичам по-мокри хайлайтери. Затова и се зарадвах, когато отворих ето този. Sunlighter се казва той. Той е по-мазничък, така като го сложнах. Чакайте да ви покажа. Виждате ли? Виждате ли? Това няма смисъл. То си е мокро и си седи на пръст. Нека да видим. Цвета е нещо, което аз по принцип харесвам. О, да. Не мога да ви го опиша този цвят. Хем има сребристо в него, хем има златно, леко розово има, просто много е нежно. Въпреки че аз, както виждате, прекалявам с него. Да, да. Така, продължаваме там с веждите, като тук имам два продукта, за които и за двата се вълнувам. Ният е молив, т.е. не знам дали се води молив. Молив за вежди, от едната страна е продукта, от другата страна е четчицата. И ако ме следите във влог канала, знаете, че последните месеци се опитвам да си намеря молив за вежди, който да ми харесва. Пробвах няколко, един на Maybelline, един на L'Oreal, на Revolution се върнах към един. Нещо не ми харесваха, много лесно се чупеха, единят беше много мек. А аз искам молива за вежди да е здрав, да може да прави тънки косъмчета и този мисля, че е такъв. Защото отново, когато ги сложвах по-рано, ми беше много трудно да го нарисувам така върху кожата си. Защото не става от всички страни. Не можете да направите дебела линия, можете само много тъничка. Това нека да видим, а пък това, че има четчица е просто един страхотен бонус. Защото аз вече толкова съм свикнала, е така, рисувам си вещата и след това минавам и заглаждам косъм. Много е тъничко. Виждате ли как мога буквално да нарисувам косъмчета? Това за сега съм успяла да го правя само с един молив на Катрис и един на
Revolution. Толкова съм обнадеждена за фондиотена и за този молив, да ви кажа и пудрата много добре справя така веднага, като я нанесох. Днес е перфектното време да тествам пудрата и издържливостта на тези продукти, защото е такава адска жега, дори в къщи. Пуснали сме климатиците и пак е супер топло. Сега съм спряла всъщност един за шуми. Но изведнъж, както валеше всеки ден и беше студено, бум, жега. Ама такава гадна жега. Да не може да дишате. Обожавам лятото. Също аз не харесвам много лятото. Именно заради жегите. Предпочитам пролета и есента. Е, така е, като не се концентрираме, като гледам да говоря, гледайте ти вълста. А, така направо се обезобрази. Чак си бръхни в окото. Айде сега малко мълчание, че да не се извада няколко. И не сме свършили. Тъкмо ще я кажа, че имам нов продукт, фаворит, нов любимец. Не мога да говоря, всичко е наред. Аз кога мога? И сега да кажа, че молива завежда сега, страшно много ми харесва. Може би ще ми е новия фаворит. Да давам подробно мнение в влог канала. Но сега преминаваме към втория продукт, който е Eyebrow Fixer. Цветна спирала. Завежди. Аз не ползвам такива продукти, нямам навика, никога не съм ползвала, но съм чувала много добри отзиви с това. Може би е време да започна. Сресвам. Имаха, между другото, много продукти завежди, различни. Имаха помада, имаха палитра с продукти завежди изобщо. Имат богат асортимент. С това със сигурност бих искала да пробвам и други неща, особено на тези достъпни цени. Не знам защо, но просто когато нещо е на добра цена, има оферта и съм някаква, о да, харесвам го още повече. Сега, започваме с очите, като първо ще нанесем основа за очи. Тя основата е всъщност, ей, колко изтвърчках от нея, майко, добре, че имам кърпичка. Не, че добре, че имам кърпичка, ами гледайте, това е загуба, това е колкото за 10 очи. Няма да нанасям с четка, въпреки че имам до мен плоска четка, ще нанеса с безименния пръст. Някои хора ползват основа за сенки, за подсенки, дори да не ползват сенки, т.е. слагат си я, ако ще нанасят само очна линия, за да издържи още по-дълго време продукта. Що не правят такива неща, кажете ми. И знаете ли какво може да направим? Може на едното око да нанесем, на другото не и да видим сенките. Как ще издържат? Ама то късно, късно, моето момиче. Ще ви приближа всъщност една идея по-близо към мен, защото започваме с очите и не знаем какво ще правим, както винаги. Така, вече сме си по-близки. Имам няколко четки, не знам дали ще ги използвам всичките. Само искам да ви кажа нещо много важно. Седа и се пота. Толкова ми е топло. Много важна информация. Вълнитен по устните, което ме дразни. Но няма още да слагаме червило, ще го запазим за края. Така, имаме палитра, която да тестваме. Тя е също част от кутията, която един от вас може да спечели в Instagram. Цветовете са просто божествени. Когато ги слушнах, си признам, че бях изумена. Аз ги разделям на три различни категории. Имаме неутрални цветове, като имаме даже черно и бяло, няколко кафеникави цвята, един много светъл бежев цвят. След това имаме другата категория, които са блестящите сенки с брокат, които са толкова страхотни, мазни, блестящи, уникални, лепкави такива от тези хубавите лепкави сенки. И след това имаме други четири цвята, които са страшно интересни, ярки и цветни, нещо, което аз не ползвам и няма да експериментирам с тях, тъй като не знам как се работи с такива цветове. Знам, че те си имат своите тънкости, както в формулирането им, така и в нанасенето им, затова не съм аз човека, който да каже дали точно те са добри, но когато ги слочвах, наистина бяха доста пигментирани. А ние ще плуваме в свои води, в познати води и ще започнем с цвета Andress Me, като ще го нанесем по целият клепач. Тя и базата за сенки си има някакъв цвят светъл, както виждате. Този цвят не се вижда много, но той не трябва да се вижда. Много ми е приятно, между другото, че се гримирам. Много ми е приятно, че правя видео на тема грим. От толкова време не съм правила. Не знам дали са ви интересни, ще ми кажете. Така. Продължаваме там с Unseen. Много ми харесва, когато цветовете имат имена, не са просто някакви цифри. Добре, този цвят е хубав и за сега добре се разнася, защото едно е да ги слочна, особено матовите цветове, друго е така да ги пипна и да видя дали се разнасят. А между съжалявам за вежите ми. Не съм ги оправила. Дали първо не направя едното око? Добре. Айде първо ще направим едното око, да измислим какво правим с него, защото и ние не знаем както винаги. Добре, сега ще потъмним с цвета Брауни. Гледам блестящите цветове. Има един Green Light, зеленият, който е просто уникален, уникален. И всъщност не знам кой от блестящите да използвам, най-вероятно ще използвам Blinding Lights. Най-моят цвят. Добре, добре, тези сенки са хубави, виждате ли? Дори в моите ръце са хубави, това значи, че са хубави. Помня като правих видеята с Меди, тя каза, че във всяка палитра трябва да има бял и черен цвят. Е, в тази палитра има. Имам чувство, че тази палитра си има всичко, разбирате ли? Матовите цветове, които биха ми трябвали на мен, биха били полезни на много хора в ежедневието. Също така не се ронат, моля ви погледнете, няма никакво
ронене. Виждате ли? Човек ще каже, че им правя реклама, но изобщо не им правя реклама. Не знае какво да очаквам и съм подготвена, ако нещо не ми хареса, да кажа, но за сега всичко ми харесва. Само прическата ми не ми харесва, ама не няма какво направим. Добре, мисля наистина да приключа. Така ми харесва, така бих излязла. Сега ще взема плоска четка и сетинг спрей. Този е сетинг спрей Wet Me Set Me. Имената им са много готини. Не знам дали видяхте основата за очи и се казва Sticky but not tricky. Да, това беше в повече. Между другото, тези сенки според мен нямат нужда от сетинг спрей, наистина. Взимаме от Blinding Lights. Как па ще взема от нещо друго? Така. Ами не знам, мисля, че със сетинг спрея се прецаква работата, защото те са си много, много мокри и без това. Нека да пробваме с пръст директно. Мисля, вижте на пръста ми какво се случва. О, да, ето. Няма нужда да ги опропастяваме с сетинг спрей. Ако пръста ми беше и по-фин, щеше да е чудесно. Така, мисля, че вече имам любими сенки. Това не е мой тап. Виждате ли какво се случва на окото ми? Чакайте, малкото пръстче, то ми е най-финно. Следно имам такова фолио на очите, ама в добрия смисъл. Да, му да почиста под окото, че то сте пръстища. Думи нямам, ще се върна малко с цвета брауни. Мои треньори се прибират. Добре, да направя и другото око всъщност. Ще направя и другото око. Ще отида да си взема кучето и ще се върна при вас. Не, всъщност преди да тръгна, ще използвам ето този молив, който е за озаряване на зоната в началото на окото. Не съм се натъквала до сега на такъв продукт, със сигурност има много такива. Това всъщност така се озарих тук с нанасянето на сенки с пръст, че просто нямам нужда вече. Този молив няма блясък, просто е светъл цвят, малкото бял-бежев молив. Ето така ще го нанеса. Просто в началото на клепача, колкото да отворя окото. Това е нещо полезно, между другото готин продукт, който може да ползвате с каквито искате сенки. Не е удобно, не е нужно да имате 100 000 четки, малка, голяма, средна, бембена и така нататък. Да. Добре, отивам да си взема кучето и ще се върна. Така, Нола си е вече вкъщи, изморен, а пък моите две очи са готови. Много ми харесват сенките. Чакайте да ги огледам отново. Може да сложа още малко прокат. Тук им чу, че падна. Нарочно ги преглеждам, защото си се замотах. Си говорих и с Джош, и с треньора. Не мисля, че някога от тези блестящи сенки ще ми е достатъчно, затова мога да си слагам цял ден. Само, че моливът много ми харесва. Според мен той наистина отваря окото и внася. Внася, не внася цвят. Прави визита една идея по-добра и по-интересна. Така, по принцип сега имаме очна линия, имаме изкуствени мигли, които ви покажа. Имаме два вида. Тези златните са Glam for Life, които са малко по-така wow ефект, а другите са по-ежедневни. Само, че аз се надявах, че ще има лепило в кутията. Няма, а аз нямам лепило за мигли, тъй като не използвам изкуствени мигли, не си излагам изкуствени мигли, но иначе много исках да ги пробвам. Може да си взема лепило, ако се сетя, и да ги пробвам пак в някой влог. Спокойно обаче, имаме други интересни неща. Имаме очна линия, имаме една спирала, която отново им е Best Product, не знам на коя година, но пак има един от най-добрите продукти. Очната линия обаче ми вдъхва, не знам. Много, много доверие ми вдъхва. Million Dollar Black Waterproof Eyeliner. Изглежда ми, че ми е много удобно. Харесва ми ето така да я тръскам и да чувам вътре неща. Също ми харесва, че в палитрата имаме огледало. Тази палитра е страхотна. Мисля, че вече ще я препоръчам, когато някой ми пише и ме пита да препоръчам палитра. Така, сега пак мъкни тонкия и се концентрирай. Чувствам, че вече оплескаха работата с нея. И сега, ако трябва да съм честна, не мисля, че от най-пигментираните, още когато я нанесох на ръката си, ми се стори малко под въпрос ми беше. Ох, тук в началото на окото много оплесках нещата, хора. Не знам дали си въобразявам, но просто имам чувство, че сенките тече и те са наистина доста вау. Имам чувство, че прозират под нея. Добре. Може и по-добре. Трябваше някои пъти да мина ето тук в тази зона, където са сенките, за да стане напълно черно. Така, да видим дали ще повторим същото и на другото око. Определено не покрива много добре върху брокатените сенки. И друго нещо, което забелязвам е, че самия писец е много мек, което прави и нанасянето една идея по-трудно. Тоест позволява повече грешки да се направят. Тъй като съвсем леко ви трябва да наклоните на грешната страна и бум. Ето. Тук прецаках работата. Прецаках завършъка. Много мраза. Мраза, защото после трябва да се връщам и с сенки, изобщо. Затова хората са казали, каквото знам си направиш, никой друг не мога ти го направи. Не мога вече да ги докараме на
Най-също просто не мога. Не, нещо страшно стана, ще спра да пипам, че ще трябва пак да трия. Не, не. И така ще седа на тази страна, да не гледате тази. Не мисля, че тази очна линия ми е фаворит. Наистина, много е мек писец. Мек и това просто го прави много най-малкия натиск и се изкривява работата. Сега обаче да пробваме тази спирала. Имаха голям избор от спирали. Тази ми хвана окото поради две причини. Първо, опаковката. Точно така. Винаги се вглеждам в опаковки на продукти. Съжалявам, ама важни са. Също защото е без продукт. Как всичките са без продукт на 2018? Колко най-добри продукти има? Четката е интересна, пухкава. Трудно спирал може да ме впечатли. Става. Сега сигурно от вас ще каже, боже, нали, много хубава спирала. Наистина хубава е спиралата, но вижда са ми по-добри. Нали, не говорим за тази моята любимата на Орео, защото тя е 20 и няколко лева. Но, например, на бюджетна спирала съвсем спокойно може да заложите на Avon, тази, която има Unlimited и тя. Или на Golden Rose имат също една хубава. Но и тази е хубава и сега. Сега нека да сме честни, Тонка. Спиралите съм прекалено критична. Но тривай хоп. Само да не ми скочи, защото и двете очи ми трябват по принцип. Добре, става. Няма се да се оплакваме. Не хубава е спиралата, е хубава, наистина. Удължи миглите и всъщност повече мисля, че ги сгъсти, отколкото ги удължи ефекта на сгъстяване. Пише, че драма волюм. Обем, никога не мога да знам какво е точно обем в миглите, повдигане или какво не знам. Аз разбирам дали миглата е сгъстена, дали изглежда, че са повече космичетата и дали е удължена. Това е. Тук сгъстяването е повече от удължаване. И сега последно имаме продукти за устни. Това всъщност е комплект за устни от червило и молив за устни. Матови са, мисля, че червилата. Flip That Lip. Аз имам три различни цвята, тъй като и трите са част от кутията. И ще използвам цвят 02, като даже ще използвам и молива за устни. Представете ли си? Това може би е прекалено светло, ама май се вържи с сенките. Не знам дали съм само аз така. Забелязали сте, че в момента съм с червени ногти. Розово червени. Реших, айде, лято ще е нещо цветно. Толкова съм свикнала с неутралните цветове. Разбирате ли ме категория така? В смисъл, бежеви, кафяви, сиви, ето такива, които според мен отиват на всичко. Черно, бяло, много обичам за ногти. И ето сега, като съм с този красив грим в кафеникаво-златни нюанси и като плосна тези червени ногти и съм някаква, какво правите? Махнете се, ако бяхте бели или бежеви, ще изглежда много по-красиво. Това може би едно от най-скучните неща, които може да правите, е си контурирате устните. Нищо интересно не се случва. Да видим и самото червило, течно матово червило. О, добре, това е красив цвят. Консистенцията е изключително странна, все едно не нанасяте нищо. Толкова е леко и някакво воднисто. Не знам вие какво мислите, но на мен много ми харесва това червило и ми се връзва с сенките. Чудно, чудно. Завършваме с сетинг спрей. Виж, че си пръснах точно в ноздрата, само че уха и то е прекрасно. Не знам защо много обичам да се пръскам с сетинг спрей, не знам. Така, това е финалния резултат. Няма да излъчвам още фаворити. Отивам да правя каквото ще правя и ще се видим след няколко часа, за да ви кажа как са се справили всички продукти, дали са се справили добре, дали някой ме е разочаровал. Да видим. До след малко. После да ги махна тези фибички от косата си. Здравейте, около 6 часа по-късно. Много е късно вечерта. Аз нанесох грима доста късно по принцип през деня. Но ето ни 6 часа по-късно. Част от сенките вече ги няма и по-специално блестящите. Пак имаме сенки, но може и по-добре. Спиралата и очната линия не са се размазали, а пуснах една сълза преди малко. Без искам, не съм ревала, но просто лежах на дивана с една от котките и нали знаете по-яко как се пуска сълзичко от едното око. Така ми се пусна от това и не се размаза, така че може би наистина е водоустойчива. Червилото, да, но го няма. Може би малко от молива го има, аз все пак вечерях. Пих кафе, вода пих много, но нещо, което най-много ме впечатлява от всичко определено е фондютена. Има на места, не знам с тази камера, ако може видите, ето тук винаги около брадичката, винаги ми се трие, леко се е поистрил, може би около носа леко, но няма омазняване по кожата ми, кожата ми по принцип се омазнява. Секунда, фокус. Поред мен пудрата и фондютена се справят супер добре. Ще ги пробвам преди да публикувам това видео със сигурност поне още 2-3 пъти. Затова сега ще изпиша на екрана какви са и финалните ми финални мнения за фондютена и за пудрата. За сега те са ми фаворити. Продукта за вежди също много ми харесва. Не знам дали изглежда толкова добре заради спиралата. Ще го пробвам и без и с спирала. Но ако мога да излъча фаворит,
Не знам, ще ви кажа фондю тене и пудрата, но трябва още малко да ги пробвам. Молива завежди е хубав. Очната линия не е за мен, но сенките са много хубави. Този молив, който е за озаряване или отваряне на окото, е много хубав. Червилото също е много хубаво в комплект с молива. Абе, изобщо заключението ми е, че тази марка е хубава. Продуктите са хубави и се чудя защо не съм се сещала да си взема и да пробвам нещо преди това. Ще се радвам да ми кажете долу в коментарите дали вие сте пробвали някои от техните продукти, ако да, какво мислите за тях, имате ли си фаворит, може би живеете в Полша и си ги ползвате редовно. Не знам, ще се радвам каквито и да са мненията ви да ми ги споделите долу в коментарите и ако това видео ви е харесало да го харесате, като също така може да се абонирате и за канала ми и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нови видеа. Може също така да се абонирате и за влог канала ми или да ме последвате в Instagram. О да, последвайте в Instagram, за да участвате в играта с Уибо и с Додис и да спечелите голямата кутия с продукти. Абе, заслужава си кутията. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!